Вчера каза така, аз искам да говоря с протестиращите. Щом иска да говори с протестиращите, ние няма го чекаме на строителство, ще го чекаме тук на входа. И съм застанал тук да го чекам, няма да правя мили. Ето виж, нямам нито оръжие, нито нищо. Долу ДПС! Долу ДПС! Долу ДПС! Долу ДПС! Долу ДПС! Долу ДПС! Трябваме ние, ако нямаме областен управител, да си търсиме човек за областта, бе. Да ние не чекаме тех, бе. Да ние нямаме държава, че нямаме държавно управление, бе. Може ли един месец да няма областен управител, бе? Сега обаче, това не означава, че ние си тръгваме. Нашия Муса си още е тук. Така че докато не си тръгне и той, никакво мърдане. А като си тръгне и той, и Орешарски с него! Червени бокуци! Червени бокуци! Победа!